Сърцето на Янка Рупкина спря, сякаш целият свят опустя. Душата ни скърби наранена, за нея тъгува цялата вселена. Пролет без птици, тишина, лято без слънце, тъмнина. Тъжно нейде бие камбана, скръб и мъка настана. В космоса гласът ти ще звучи, като птица при нас ще долети. Вечер ще грее нейната звезда, ще ни озарява с небесна светлина. По радиото с нейните песни, по телевизията с клипове чудесни, макар и вече на небесата, ще остане завинаги в сърцата. Всичко живо, звяр и природа, за своята певица от народа. Винаги ще я тачат и милеят, на божура за нея песни ще пеят. Остави ни своето наследство, много народни песни, вълшебство. До последно бе неуморима, тя е незабравима. Уважаеми зрители на предаването на Везни, добра среща! Намираме се в Странджа планина и в село Богданово, или, както го знаят по-възрастните хора, село Алаген. Днес сме тук, защото селото има празник, но и нещо друго. Днес също ще положим цветя в памет на Янка Рупкина. Тук вече има плоча в нейна памет, за да помним и пазим паметта на тези преди нас, които са поставили здрави основи на българската народна музика. А една от тях е именно уникалната, великата Янка Рупкина. Днес почитаме възпоменаването за Янка Рупкина с тази плоча. Още ми е трудно да говоря за нея в минало време. С Янка се познавахме дори пак от 42 години, от 84 година. И в София, и в Пловдив, и навсякъде сме били заедно. И много пъти се чудя и дори още не мога да възприема, да повярвам, че тя няма и не е между нас. Госпожа Александра, спомняте ли си първата среща с Янка Рупкина? Първата среща беше в Пловдив. Тя имаше в спортната зала в Панаира, Пловдивския панаир. Имах един много голям концерт от радиото ансамбъла. И аз бях там. Тя ми се беше... Всъщност, мои колеги ми се обадиха и после ми занесохме цветя и така някак се получи много по естествен начин. Там се запознахме и от тогава до последно постоянно или по телефона се чувахме, или пък се събирахме. Много си бяхме близки, макар че ние не сме парадирали с нашето приятелство, но всяка година така правихме, че да организираме така лятото особено, наши срещи, да се виждаме на така места, които ние харесвахме. Какво ще запомните Янка Рупкина? Аз ще я запомня като един много благ човек, много дипломатичен и много човек, който много преглъщаше тя. Това всичко, което тя преживяваше, и ние беше лек и живота. Много пъти нас, изпълнителите, мислят, че като пеем на сцената, усмихваме си, че всичко е цветя и рози, или пък, но не е така точно. При нея беше така доста тежко
живота й. Но след това един благ човек, който преглъщаше. Уважаеми зрители, до мен е и племенника на Янка Рупкина, Атанас Михайлов, който също е днес тук по повод паметната плоча. Здравейте, господин Михайлов. Разкажете ми първо обаче за най-скъпия спомен, който имате с вашата леля. Защото тя радваше милиони хора, но всъщност семейството, когато сте в близост до тази велика жена, сте били. Какво да ви кажа? За ние само хубави неща могат да се кажат. Голям глас, голяма певица, много добър човек, усмихнат, лъчезарен. Само хубави неща мога да кажа за нея. Имате ли спомен от детството, който никога няма да забравите с нея? Спомени много имам от детството. Ето къщата ни е тук отгоре, на най-високата част. Идвали са от София с вакууми, ние сме били малки. Прекарвали сме много вечери, голяма рода сме, много братя, много сестри, 3 сестри и 1 брат са де-факто. Много братовчеди имам, голяма рода, пълна къщата. Събирахме се и така. Днес ни води тук паметната плоча. Паметната плоча поставихме в нейна чест да се запомни в селото да има един паметник от семейството за нея. Бог да я прости, добър човек, хубав човек, известен човек, прославяла България в света и така. И все пак остана земна. Винаги е била земна, тя е била добродушна и винаги е помагала на който с каквото може. Благодарим ви. И аз благодаря. Искам да благодаря на Дора Николова, работи в села Лаген в почтата, с любов, Богданов с любов направи тази питка, защото от хляба по-голещо няма в България. От хляба по-голямо нещо няма. Когато поставяхме плочата с племенника на Янка Рупкина и кмета на Лаген, нейният голям приятел, моя мъж, твоя мъж, Полю Ламбов, певец, да е жив и здрав, каза Лия Дори, направи една питка, тя направи с любов, защото е истинска българка и рядко са истинските хора. Разчупи я с вечна памет на Янка Рупкина. Янкина майка думаше, щеруя гелея Ангеле, я излезеш, щеру да видиш каква е звезда угряла над нашата село Лаген. Дали за зло и добро, я пак Янка и думаше за добро. Малей добро.
съм пламъци горяла и оздравяла и пак на сцена запяла за нашата мила родина. Село Богданово, или както Странджа местните хора го знаят от незапомнени времена, село Алаген, Да. откъдето са народните певици Янка Рупкина и вие, госпожо Милка Андреева. Да. Разкажете ми за познанството с Янка Рупкина. Ами, ние с Янка сме от едно село, тук сме родени, тук сме израснали. Янка я познавам, тя е по-голяма от мене, 15 години. Аз живея в единия край на едното село, а тя живее на другия край на другото село. Така че ние сме помахали разделени тук в нашето село, но Янка я познавам, когато отиде в Радио София. Оттам съм чувала нейните песни, нейният глас. Затова, защото аз, както казах, ние сме в различни махали. И с нея заедно не сме играли. Но аз я познавам от Радио София. Голямо село е било Алаген. На времето беше много голямо село, нашето село. И нашето село се славеше с певците и борците. Имаме и хубави борци. Беше много голямо село. Наистина тук ставаха много тържества, сиденки, хора, празненства. Въобще беше... Тук кипеше живот. Сега е пусто, но тогава беше нещо невероятно. Ние чакахме с нетърпение да отидем на някой празник, да се облечем новите дрехи и да се применим, както казват хората, и да заиграем на хорото. Беше много весело, много тържествено. Истинско. Просто беше истинско. Старите хора, когато дойдеш в село в Странджа, казват: изпей ми някоя песен на собаки. Да, винаги песните, то певеца се разбира по песента, която е бавната песен на собак. Вие изпълнявате сега една песен специално в памет на Янка Рупкина. Разкажете ми за нея. Сега тази песен е направена от кака Ивана Кашева. Тя ми я подари и ми поръча да я изпее в нейна памет. Песента направи тя, аз малко я дооформих. И песента стана. Хубава стана песента, но тя непрекъснато ми звъни по телефона и казва: Миле, искам да изпееш тази песен в памет на кака Янка. И ето тук днес. И ето тук днеска, в нашето село, изпях тази песен, която тя ми поръча. Изпълнихте за ръката. Изпълних за ръката си, да, изпълних и нека да бъде жива и здрава, още тя е жива жената, да се радва и да продължава да казва така песни, да ги предава от поколение на поколение, а ние да ги изпълняваме. Защото те са вече възрастни хора, а ние пък ще ги изпълняваме. Благодарим ви.